китарата. Казвам се Георги Георгиев и днеска за muzikant.org ще покажа няколко неща. Това първото нещо е слаб техника Луис Джонсън и второто е дабъл тъмп на господин Виктор Рутън. Третото нещо е една малка дабъл хенд техника, която съм взел от Били Шиън. Сега един малък елемент от техниката на Луис Джонсън, показвам го бързо, след това бавно, пак бързо след това. Сега бавно. Сега пак бързо. Сега обяснявам това упражнение, как точно се прави, коя ръка какво точно върши. Значи, дясната ръка има първо, това е удар, мют с перкусия на лявата ръка и пак удар на палеца върху ни струна. След това едно дърпане с първи пръст на първа струна, ако е 4-струнен бас. След това имаме два удара с палеца. След това дърпане на трета струна. Два удара пак с дясната ръка с палеца. И пак дърпане на втора струна с хамър он. И сега обяснявам как точно се вмъква това като елемент, нали, в цялото свирене на една песен, примерно, като човек си развърти няколко неща от тези елементи, от този елемент, който показах, просто в различен ред и се получава една много така добра комбинация от ефектни перкусии. Второ упражнение е двойния палец, така наречен от Виктор Рутън. Аз го заимствах от преди година и половина-две. И от тогава го упражнявам така доста усилено, въпреки че има още неща, които според мен трябва да се изглажда, защото Виктор Рутън все пак е един страхотен музикант, за който само мога да мечтаме за неговата техника, но един много прост елемент и елементарният му пример за това, което той свири като техника. Двойния палец с дърпане с първи пръст, цялото перкусия, заглушаване на лявата ръка. Тук имаме удар нагоре и дърпане с първи пръст. Като при желание могат да се сменяват струните и се получава един страхотен ефект перкусия, който не е нужно да изобщо да си движите лявата ръка. Третият елемент, който искам да покажа в свирането на бас, далеч не е слаб техника, а е взаимстван от Били Шиън. Той е едни дабъл хенди. Като първо обяснявам как се държи дясната ръка, защото човек, за да има сила да натисне върху дебелата струна на баса, трябва да може да си помага не само с този пръст, но и да си помага с втори пръст и ръцете да му станат тук като клещи. Но да има хубав удар. Значи, техниката е следната. Удар, дърпане, хамър, дърпане. Това е една техника, която съм заимствал от
мисля, че то е малко пригодено за моя вид бас, защото той е доста тънки струни, но ефектът е доста така на лице. Използвам трите пръста тук като вид свирене на класическа китара. В смисъл, ръката вече не стои така, като при обикновеното свирене на бас, а стои като една постановка на класическа китара приблизително. Като идеята е бланта да мютва останалите струни, за да могат да се чуват само струните, на които се свири. Обикновено аз го правя това на две струни, като използвам пак техниката на мютване на лявата ръка, за да не се чуват тонове. Като редуването става палец, втори, първи, палец, втори, първи, палец, втори, първи. И така човек също може да постигне една завидна скорост без перо. Това е едно упражнение, което се